Нищо не пречи на човека да бъде и това, което иска да бъде, и да бъде щастлив. Сигурен съм, нищо не му пречи. Напротив, дадено му е да бъде. Обаче е трудно да си толкова свободен, да си... не е лесно. Не знам. Може би колкото повече избягваме да слагаме тези категории, мисля, че по-добре. Така опитомяваме злото по-добре, по-успешно според мен. Така. А и може би най-добрият начин да опитомим злото е да го опознаваме. Това е много сложно. Човек, защото сляпото му петно е винаги и недостатъците му. И да е един много такъв труден момент вече. Сега е като пораствам аз малко по малко. Някакси ми се струва, че това е много важна част. Сякаш това е една от главните задачи на израстването, да опознаеш тъмната си страна, без да отричаш само, че без да я потискаш, защото тя се проявява така или иначе. Някакси да я познаеш, да знаеш кога да я използваш. Не знам, още не знам дали се раждаме с такова чувство, някакво на агресия или след това го развиваме, защото... Всички хора са добри, някои хора не се държат добре. Не знам как да избягам от философската концепция за тези неща, тъй като лошо и добро са понятия, съставени от човек и биват субективни. Ако в един добър случай разчитаме, че ние като човешки същества носим сетиво за истина, то може би ни казва това е добро или това е лошо. А в най-общият случай добро е свързано с светът отвън, извън теб и лошо по същия начин. Тоест, аз го правя лошо, аз го правя на човек извън мен, а не спрямо себе си. Може най-лошо да стане добър в дадена ситуация, когато направи нещо от сърце. Къде се крие корена на насилието? Аз си го обяснявам, че нещо човек потиска в себе си. И то избива в грешна насока просто. Сякаш, а когато не се познаваш достатъчно добре, не си дал воля на нещо в теб, то... Аз смятам, че импулса сам по себе си вътре, той няма знак, добър или лош. Просто ти трябва да знаеш накъде да го вкараш, тая енергия в себе си. Най-вероятно в семейните системи, ако изхождаме от корен и... Там, където нещо липсва, нещо се опитва да свръхкомпенсира. Тоест, ако мама или татко не са били там или не са дали достатъчно, или са ни показали грешно отношение, това ще се предаде напред. И така с поколения, ние не си го правим много лесно едни с други като хора.